Здравейте, аз съм Андреас и съм в моят чудесен клан ФК Велбаш. Те ми пратят постоянно силен дефенс. Миньони на 6, Уизарди 6, Арчери 7 и Барбари 7. Искам да ви покажа един много силен играч в нашия клан. Йорката 62, 72 левел. Вижте колко му е добре развита базата. Мордорите всички са му 5 левел. Ще ги прави 6. Всичко е идеално в тази прекрасна база. Копирайте я. Даже влезнете в нашия клан. Снимайте си я. И сега ще ви покажа една атака. Покажи базата на си преди това. С хубаво дефенс за Тонхал 7 може. Зрителите да искат. Ще искате сигурно да ви покажем и за Тонхал 7. Един много добър играч, нашия лидер, с перфектна база. И чудесен дефенс. Много съм апгрейднати оръжията. И сега ще ви покажа следното нещо. Как са ме атакували и са ме пробвали да ме бият. Хайде да видим тази атака, която вече с Archer Queen, Healer на 3 лево, Wallbreaker 11 или 12 на 5 лево и колко много ресурси той не ми взима. Много грешно се пусна цялата армия и следва смърт за неговите войници. Много грешна атака. И още една подобна атака, която ми даряват 27 купи и при тях следва смърт на неговата армия. Отново на различни места войниците и затова не успя да си направи атаката правилно. И отново моят клан ФК Велбащ ми прати Уизарди 6 левел, Арчери 5, Арчери 7, Барбари 7 и всичко каквото пожелаете е в нашия клан. Това е ще ви покажа една атака, която съм направил аз, но не толкова силна, че да се възхищавате на нея. Жорката 62 прави много по-хубави атаки от мене. Ще ви покажа една атака 4 ПК, идеална, брутална, за 8 лева Танхал. Можете да разбиете всички направо така. Но в следващия клип ще ви го покажа. Сега се насладете на моята атака, която не беше толкова силна за вас. Моят противник обаче не му беше толкова силен дефенсър. Понеже Андреас не искаше да харчи пари за ПК и за това се получи толкова злава атаката. Жорката 62 стои точно до мене и ще ви покажа следващата атака в следващия клип. Благодаря. За внимание.